се приближи. Да й пожелаем на това състезание да изиграе подобаващо така съчетанието се да достигне. Над 19 само 18. рускините май. Единствени са. 18-ките са за Украйна и Беларус. Дай Боже, скоро за България. Корейката качва над 18 оценки. И сега едно страхотно съчетание на Маргарита Номена. Болеро. Отново ни се получи. С излизане на състезателка и уреда не очаквах такава реакция от нея и по този начин да излезе от грешка. Залитане, след което имаше на равновесие, сериозно залитане. Днеска определено нещо излъчва неувереност. На публиката я подкрепя. Много се гордея с нашата публика, защото е много подкрепяща. И видяхте дори в момента, в който не бяха съвсем съгласни с оценката на нашия ансамбъл, не си позволиха така хулигански, да ги наречем,